Пресечна точка продължава. Казвам добър вечер на журналиста Мехмет Юмер. Добър вечер на вас и на нашите зрители. Благодаря ви за приятната покана да участвате в студиото на Военния телевизионен канал тази вечер. С вас ще говорим за терористичните актове от последните седмици. Някои организирани, други сякаш по-скоро дело на вълци и единаци. Но преди това, имате ли усещането, господин Юмер, че се наблюдава нова ескалация на радикалния тероризъм през напоследък? Значи, колкото и да не ни се иска, тези процеси ги наблюдаваме и аз тук преди да дойда прегледах доклада на Европейската комисия срещу расизма и нетолерантността за 2016. Просто там са изложени факти, които показват, че се надига една вълна от нетолерантност, така да го кажа, но те го казват и от расистски и ксенофобски така настроения, и което налива вода в мелницата на политическите, популистическите партии. Така че има основание така да мислиме в тази посока. Сега, значи, проблемът на съвременния свят и съвременната цивилизация, господин Кръстев, е може би много, много така изчезна духа. Духа отстъпи тотално място на материалното и от тук нататък всички проблеми са навързани. Интеграцията, мултикултурализма, другостта, проблема за другия, които са теми, нали, отделни сами по себе си, но пак така да обобщим с доклада на Европейската комисия, тя посочва, че има такава тенденция. Добре, но сега може би до голяма степен е разумно обяснението, което вие изразявате. Мен до голяма степен ми е интересно как ИДИЛ успява да вербува така наречените вълци единаци. Това е процес, при който отделни хора така започват да симпатизират на ИДИЛ, или по-скоро е някаква целенасочена политика за работа в отделни социални групи. Тъй като ми е малко трудно да си представя, разбирате ли, как един отделен, нормален човек, наблюдавайки какво вършат терористите, би могъл да им симпатизира. Това е много съществен въпрос, който обаче, ако днес предположим, че му се намери решението и тръгне да се прилага, сигурно 15 години няма да стигнат минимум, за да се излекуват тези недъзи в така наречените социални групи, за които вие споменавате. Сега, нека да кажем едно, господин Кръстев. В исляма няма тероризъм, това е ясно. ИДИЛ е една терористична организация. Да, и затова отговорим отделно за ислям и за радикален ислям. И за радикален ислям, който, ако в съвременната форма ИДИЛ сега изпревари Ал-Кайда и тя вече върши тези порази от името на исляма, да, които са неприемливи в никаква форма. И тази организация неминуемо ще се стреми в тези групи. Обаче проблемът е, че в тези групи липсва, ако приемем сега на Запад, да речем, аз съм бил в Белгия, бил съм в Холандия и в така Германия, в тези държави, тези групи са така по някакъв начин изолирани, те не са интегрирани. Сега отделно е, че симпатизирането може да тръгне по много линии, разбирате ли? Той може да е така не до такава степен осмислил каноните на религията и да, и според него всяка така атака срещу западната цивилизация да е оправдана. Сега и той да се включи. Ви специално за вълците единаците, и като те може би са най-ефективни така да вършат работа в полза на ислямска държава, от гледна точка на това, че на практика е много трудно да бъдат предварително разградени и обезвредени. Да, точно така. Но по принцип тези явно обекти са доста така, значи доста се работи с тях, за да може, както казвате, един нормално мислещ човек не може да го извърши. Тоест, вие сте на позицията, че по-скоро става дума не за симпатия, за целенасочена работа.
Аз съм чел много научни статии на ислямски учени, където се разглеждат тези проблеми, как се работи с тези вълци единаци в работата, нали, терористичните организации, да, как ги привличат. Има куп фактори, които са включени в тези действия, включително и LCD вещества, упойващи, така обработващи, психотропни и така нататък. Всичко това обославя в крайна сметка така, тази метаморфоза, тази мутация и в създанието, и в духа на този човек, за да може там да отиде и да се гръмне, което е абсолютно. Сега заговорихме преди малко и за мюсюлманските общности в Западна Европа. Те са концентрирани преди всичко в някои от по-големите и по-добре развити западноевропейски градове. Вие казахте, че те не са добре интегрирани. Аз бих добавил пък и това, че те не живеят в характерна, така традиционна за тях среда. Сега тази ситуация, образно да я нарека, между Чука и Менгемето, в която те попадат, прави ли ги по-податливи към радикален ислям? Не бих опровергал това твърдение, но господин Кръстев, проблемът е, че с тези групи не се работи. Просто ислямския свят не може, но трябва да намери механизми, иначе няма как да се спре тази вълна. Тоест, мюсюлманите сами вече трябва да спрат с тази антизападна, това анатемосване, нали, на злия, лошия запад и така нататък. Не, това не е решението. От друга страна, аз съм го казвал многократно, но сега да, има общности, които порицават, осъждат терора. Говорим за мюсюлманските общности, нали, нормалните не го приемат, разбира се, но тук е важно авторитета да го каже, духовния авторитет да го кажат улемите. А там много се внимава и много се, как да кажа, В този аспект някак си има въздържание от рязко осъждане, а терористът върши престъпление. Да, вие казвате, че всъщност недостатъка е в това, че не се работи с тези мюсюлмански общности в Западна Европа. Това е огромен недостатък. Проблема е обаче в това, че самите държави, където се намират тези общности, не работят с тях, или по-скоро има липса на духовно лидерство вътре в тези общности, което би могло да регулира този тип проблематика. Може би духовното лидерство до някъде съществува, защото в много големи джамии в Европа има духовни водачи, които, някои от които са умерени, други са малко по-крайни и така нататък. Но сега въпрос е по-различен. Значи, само осъждането, това исках да кажа, осъждането на тероризма като резултат на здравия разум не е достатъчно. Това искам да кажа. Трябва да се предприемат други стъпки от страна на мюсюлманските среди. Тоест, този въпрос, който повдигате, е толкова дълбок, господин Кръстев, че може да говорим с дни. Защото мюсюлманската така общност или ислямския свят в момента, на който е в неориентирана ситуация, така да кажа, в един момент да не седне и да преразгледа своето отношение към исляма и към тези терористични атаки. Сега си имам и други дълбоки въпроси към вас. Един поне от тях няма да ви спестя, макар че си давам сметка, че той по-скоро е за ислямски теолог, но така, вие като колега журналист ми е любопитно да разбера какво мислите по него. Откъде води началото си радикалния ислям, след като той на практика няма нищо общо с свещените книги на исляма? Да, значи поначало в
постколониалната епоха и край на 19 век национално-освободителните борби против колониализма в ислямските страни точно се отъждествява с ролята на исляма. Тоест, ислямът става едно сигурно убежище, на което те се уповават и оттам така много проислямски така учени и духовни водачи в крайна сметка повеждат борби и оттам тръгват тези нагласи за така да се издигне флагмана на религията срещу колониалното господство. Вие много добре си спомняте след 11 септември, да. Как в близкоисточните страни се показваха, нали, ликуващи, което е неприемливо, поне за мен, да. Така да кажа, но по принцип е за здравия разум. Може би разум, е меко да си кажа, че е меко, неприемливо. Абсолютно, да, много сте прав. Сега, до известно време, може би арабската пролет вече не беше точно така, тя беше съпротива срещу вътрешните лидери в самите страни, които ограничаваха айде там за демокрация, трудно може да, да говорим, но поне стеснявах още повече въздуха. Но по принцип много са факторите, които можем да изброим. Сега Ал-Кайда правеше това и Бин Ладен, нали, точно 11 септември вече официализира тяхната идеология за борба срещу злия Запад с методите на насилието. Радикалния. Сега аз двете, но по принцип условно приемам това словосъчетание, защото няма с какво друго да го окачествиме. Но в крайна сметка Бин Ладен и той извършва терор. И Боко Харам също извършват терор. Нищо, че го правят от името на исляма. Те опетняват образа на исляма. Сега, със сигурност не сте пропуснали преди ден или два. Ислямска държава взриви една джамия в близкия Мусул, да, 8 вековна джамия. Това вече не говори ли за ясно противопоставяне и по топло, така ярко изразен начин между умерен ислям и радикален ислям? Да, даже ако си спомня, то не е длъжен всеки да го знае, но когато саудитите утвърждават своята власт, също така рушат много гробове на последователи на пророка и така. Значи, те по някакъв начин искат да го утвърдят това нещо като свой нов и автентичен маниер, като връщане към корените на религията, което е безумие, разбира се. Тъй като не отговаря на нито един критерий на цивилизационния модел. Добре, нали, това унищожаване в рамките, господин Умер, на самия ислям има различни течения, възприемани като легитимни, примерно сунити, шиити и други и така нататък. В доста отношения тези различни течения не са в добри контакти помежду си. Ето това напрежение вътре в рамките на исляма не способства ли също за развитието на радикален ислям? Не, тук сега основно сунити и шиити все едно образно казано са като православието и католицизма. Не е много така, как да кажа, не се вписва много в това те да подстрекават радикалния ислям. Тук главно ако за обратна точка или повратна точка по-точно приемем 11 септември, когато вече Ал-Кайда наистина извършиха този варварски акт и оттам нататък много почнаха да привличат и те към своите редици, както го прави и сега ИДИЛ. Значи, това е много, много, как да кажа, господин Кръстев, този момент по някакъв начин има дълбоко психологическо така подсъзнателно ниво, на което сега е трудно да вникнем. Тоест, има едно съществено недоволство, а затова не случайно казвам, трябва да се спре с това за лошия, злия Запад, а те използват точно този инструмент, точно човъркът в най-тънките струни на слабо подготвените вярващи и те ги привличат
вече в редиците си с методите на насилието. Доколкото ви разбирам, искате да кажете, че те един вид ги превръщат в псевдовярващи. Еми, абсолютно, защото те престъпват едно основно правило. Аз затова казах, че тези хора и затова казвам, че ако духовните авторитети категорично отричат това нещо, тези хора ще се замислят повече, защото според исляма, както и според свещените текстове, който е отнел човешки живот и убил сякаш цялото човечество и който е спасил живот и спасил сякаш цялото човечество. Сега, нека да дадем един положителен пример, който също е от последните дни в джамия в Абу-Даби. Беше преименувана на името на майката на Исус Христос, Света Богородица. Знак за какво е това според вас? Аз мисля, че това е много солиден жест за стъпка към сближаване на различните религии, световните, защото тук това са много висши символни нива. Става дума за джамия и от друга страна Света Богородица, тя е значи единствената жена, която носи името и е посветена в отделна глава в Корана на нея, е Дева Мария. Няма друга жена, която да носи глава в така, да е озаглавена в Корана. Така че тя се тачи и се... Нека да допълним, защото може би това не е известно за всички наши зрители. Самия Исус Христос също е признат за светец в исляма, нали така? Той се почита като един от великите пратеници на Бог. Сега, различието проистича от триединството, но тук не ни е работа на нас това. Да, абсолютно правилно. И Библията се почита, значи в Корана се споменава специално термина хората на писанието. Тоест, има база за солидна база за диалог и през 1970-та и Ватикана има такъв документ, който гласи насочване към диалог с мюсюлманите. Тоест, в Абу-Даби са направили един много добър жест. Това вече е нещо съвсем друго и оптимистично. А господин Мер, за съжаление, остава по-малко от 2 минути до края на нашия разговор. Би искал да ги използваме, за да кажете няколко думи за Турция, политическата среда в Турция. Вие следите внимателно и така винаги има какво да кажете по този въпрос. Но за да свържем нещата с разговора ни до сега, аз бих искал да ви питам. Турция е страна авторитетна или поне такава беше в рамките на ислямския свят. В този смисъл тя не би ли могла да бъде по-полезна за ограничаване на радикалния ислям? Тя беше такава до преди 3-4 години авторитетно в ислямския свят. Повдигате една много обширна тема, господин Кръстев. Нека да не забравим набързо да ги отметнеме. Да. Турция влезе в конфликт с всички съседи, след като тръгна с политика на нулеви проблеми с съседите. Да. В Сирия те работиха и сега работят за свалянето на Асад. Знаете за Мурси, след това, след като падна с Сиси, се принудиха да се по някакъв начин, още не са се сближили толкова, но както и да е. Тоест Турция се започна да се намесва под ръководството на настоящия президент в и политиките на съответните държави и изгуби това реноме, за което ме питате. Иначе от друга страна има огромна сянка, те и затова лежат в затвора журналисти, които огласиха информация за тайно пренасяне на оръжие за сирийската опозиция, така нататък. Това са факти, които излезох. Така че много е трудно от този момент нататък тази ръководна роля на Турция. Иначе тя до тогава с меката сила се опитваше да го направи в Близкия изток. Ясен сте. Това, което казвате, е, че всъщност на този етап на Турция по въпроса, по който ви опитах, не може да се разчита. Аз просто не съм оптимист, не съм вдъхновен от това, което виждам там. Добре, така приключваме тази вечерния ни разговор. Благодаря ви, че бяхте наш гост и ви желая хубава вечер. Благодаря. Уважаеми зрители, това е края на днешната пресечна точка. Пожелавам ви хубава вечер с програмата на Военния телевизионен канал.